Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в третият епизод от поредицата на ретро игри. Не съм сигурен, че ще върна много хора, ама адски назад. Преди да започна да ви напомня, че с пакта имаме тетрадки, така че ако някой е заинтересован, линк към тях ще може да открите долу в описанието. Добре дошли в Donkey Kong. Играта е наистина късичка, само че може да ви изкара извън нерви буквално за секунди. Имате принцеса, имате 3 живота и естествено трябва да я спасите, докато тази гадна маймуна пуска бурета, които ще ви отровят живота, сигурен съм. Оле-ле. Чакай, моля те, не изпади тук. Едва сега започвам! Защо с лош късмет? Трябваше да изпаднеш на следващата стълба. Това е отвратително, защото тези бурета не се знае по кое време ще изпаднат. Ох, добре. Това го минах. Това ще го прескоча. Това беше рисковано. Така. Почти се качих до вторият етаж. Ай. По-скоро до последния, какъв втори. Добре. Минахме първо ниво. Качваме се нагоре. Където и метрите се качват. Така че ще става все по-трудно. Какво беше това? Не знам. Чакай. Това ниво би трябвало да бъде по-лесно. Хоп, горе съм, принцесо! Стигнах до теб, ей! Минаваме още нагоре обаче. 75 метра. Така. Оле-ле. Абе. Тези как се минаваха, бе? Уоу! Окей. Все пак аз трябва да внимавам да не умра, защото ако падна от високо също се умирам. Оле-ле. Не! Къде паднах? What? Там се умира. Имам последен живот на тези 75 метра. Добре. Сериозно ли? What the fuck? Добре дошли отново на 25 метра. Оф, този път ще се постарая да го мина без да умра нито веднъж. Добре. Малко трудна работа. Нагоре, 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 пламък, изчезни от тук. Не, не! Разкарай се от тук, гадна маймуно! Не! Гледайте го, бе! Давай нагоре, стълба, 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 хайде! Бързо, че маймуната ще дойде. Не, подминах принцесата, така. Добре, връщаме се отново на трето ниво. Където фелнах 100 пъти преди. Така. 75 метра. Проблема тук е, че не съм много сигурен как се минаваше това. Ето така... Как го прескочих? Имам само един живот. Оле-ле, мале, това ниво ще ме побърка. Не, огънчо, разкари се тука. Къш! Къш, бе, моето момче! Добре, слезе надолу. Сега вече се надявам да го направя. Хоп! Супер! Сега лекичко. Ама много лекичко скачам. Закачи ме във въздуха! Ти е баваш ли се? Така, минах първо ниво без да умра нито веднъж, което е супер. Добре, качваме се към второ. Тук също трябва да го минем много лесно. Не! Повече няма да говоря. Не. Така. Нагоре. Как ми точно при принцесата ще се качиш, бе? Не, гадната маймуна, не мога да сляза! Как да сляза? Помощ! What? Окей! Разкажи се тук. Гадна маймуна! Къш! Ще ме напълниш с въжки. Добре.
Качихме се и сме на трето ниво с два живота. Принцесо, идвам за теб, въпреки че той ниво нито веднъж не съм го минал до сега. Ще се постарая сега да го мина. Преди действах май твърде бавно. Пламък, изчезни. Супер, радвам се, че слушаш. Идваме на тук. Сега на тук. Оле-ле, изкарах си акъла. Оле-ле-мале. Така. Сега. Скачам, скачам. Yes. Не. Той е пламък, не ми харесва. Чакайте. Как го прескочи, дебил? Гадното тук е, че нямам контрол във въздуха. Не. метра. Нека го направим и това ниво сега. И да видим какво следва нататъка. Слизай, пламък. Сега трябва да следиш, сега. Изпуснах си това. Ох, ти пък се качи. Асансьора ми е много бавен. А пък тези неща ми надуха главата. После си нямам идея как ще ги мина. Знаете ли това? Оле-ле, да се надявам на късмет. Хоп. Ето тук сега трябва да внимавам адски много. Добре, направих го. Пламъка да изчакам, ето. Щях да се прецакам, ако бях скочил. Супер, супер! Тук съм в безопасност, нека видим къде скача. Скача точно на това. Точно на стълбата скача. Ето сега! Не! Стигнах догоре! Тъй като стане... Ужас! А и заради тъпите реклами в сайта понякога малко ми лагва. Така. Сега ще се справим по-добре. Сигурен съм. Хванах луцаката. Ще слизаш ли бе, пламък? Не. Така, супер. Виждате, вече го правя изи. Би трябвало тук да съм в безопасност. Yes! Yes! Минах го! Я да видим сега какво следва. Нещо още по-отвратително. 100 метра. Това изглежда изи. Охо. Чакай малко. Какви са тези? Защо се размножават? Оле, това се спавна от тук. Какво трябва да направя? Аз съм забравил какво да правя. Ай, май трябваше да активирам всички такива. Окей, чакайте сега. Да помисля. Не. Не, разкарай се тук. Така, последно. Последно. Къш. Бум! Маймуната падна. И... Заживяхме щастливо! Йей! Ами до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се играта да ви е харесала. Ако е така, не забравяйте да срушите лайк бутона. Също така, ако имате предложения за игри, може да ги напишете долу в коментарите. И ако не сте се абонирали за моят канал, може да го направите. Благодаря ви, че гледахте и бай-бай!